както да е, приятел, че е много напрегнат, да е страшни проблеми. Казвай какво искаш, казвай какво искаш. Не знам бе човек къде е за мотора, някой вулканизатор трябва да видиш да я залепи. Задна гума ли? Каква? Еми тя трябва да се свали. Ако без вентил само един фитил отиваш при вулканизатор, слагате един фитил и готово. Еми не знам човек, не знам къде. Трябва някой да я свали такова, че просто сега не е удобен момент, разбираш ли ма? Обяди ми сутринта, не е удобен момент. Сега, айди чао. Къде са лепи гума? На майка ти путка са лепи гумата. Да те е в пича, да те е в батерията, такова тук гума къде са лепи. На майка ти путка са лепи гумата. Къде са лепява гумата? Аз хеликоптер ще карам 7 часа, той ми звъни. Както и да е, напрегнат ден. Много напрегнат ден и трябва да се разтоваря, но разтоварване трябва да има. Ти сега за какво ще правиш клип, като той не мога да го хвани целия? Разбирай, има чай със свиска опаша, караш ме да бързам. Тук издухани хеликоптери някакви, караме. Свиска опашка, че ме е страх с те паданици на батериите. Да, тъндър, пилот Янко Малаков. Аз не знам как ще е изобщо. Ти снимаш клип, но този клип може да е фатален. Там нищо съм. 8 батерии съм направил, не съм преглеждал кое какво е, как е. Сега очила да слагам ли, а? Е, Тарик носи очила. Даре, ма Тарик как кара? Тарик къде кара? Така, окей. Проверка на командите. Не знам как е на английски. Проверка на командите. Не го знам на английски как е. Тарик не знам дали ги проверява командите. 4-7. Да, ще каска нещо. Не, стига с тези щуроти твоите каска нещо.